Нова мода завладя меломаните. Страстта им разпалиха старите грамофони. По-романтично ли е да чуеш любимата си група на плоча? Вижте в следващия репортаж. В магазина на Йонко Токмакчиев сякаш си в машина на времето. Стари плочи, на които той изтупал праха, грамофони от времето на нашите родители и хай-фай системи, до които можеш да се добереш само през Кореком. Самият Йонко е страстен почитател на плочите. Ако дадено заглавие го намеря на диск, ако на плоча, но повече може би на плоча, тъй като звука е по-топъл и по-верен. Повечето плочи идват при Йонко от старите софийски тавани. Така и намерил една от най-ценните си плочи. Тази на Лили Иванова от 70-те, издадена в тогавашното ГДР. Цените на винила са от 2 до 40 лева. Грамофоните пък са от 90 до 250 лева. Поправката им обаче е трудна. От 2 стари грамофона става един. От инвестиционна гледна точка плочата, хубава плоча, ценно заглавие, с времето поскъпва. Това е Род Стюарт. Плочата е от 70-те и е първата дошла в дома на Стойчо Станчев. Той е страстен колекционер и е запален по старото златно диско. Пуска го и на партитата, които организира като диджей. Казва, че плочите имат само един недостатък. Ако правиш секс е кофти да станеш и да обърнеш плочата, по-добре да пуснеш диск. За BTV новините Елица Попова.